Обратно в студиото на Бизнес Старт с темата, която анонсирахме. Казвам добро утро на Илия Келешев от Браншова камера машиностроена и Томчо Томов от Българската стопанска камера. Добро утро. Здравейте. Добре, темата, по която ще говорим, изобщо не е нова. Повод да я коментираме отново са няколкото така предложения, интересни мнения, които се чуха в тези дни по време на публични дискусии. Анонсирах това, че вчера си говорихме тук с господин Зимбюлев от 24 часа, тъй като беше тяхна инициативата за този форум, последния, който се проведе тези дни, и който той обяви, че няма да е последния. Но все пак той си сказа доста така ласкаво, примерно, за системата в Германия, Австрия и Швейцария, която е въведена, възможността още от нивото на средното образование децата да добиват някакъв професионален опит и трудови навици. Въпросът е, че наистина извън тези три държави тази система не е кой знае колко разпространена. Може ли и в България, ако не да я копираме, то поне да взаимстваме нещо от нея, и ако да, защо, ако не, защо? Добре. Говорим за така нареченото обучение чрез работа, да, или дуално обучение. Мисля, че вече 5-6 години и повече проучваме немски, австрийски, швейцарски опит. Вече е време да така анализираме контекста в България. Изобщо възможностите за внедряването на тази система. Тя е изключително ценна. Тя води до добра професионална реализация, до добри практически умения, компетентности, свързани с реалната работна среда. Така че, естествено, тази система за дуално обучение би могла да има ефект. От гледна точка и на работодатели, от гледна точка и на младите хора, които се квалифицират. Господин Келешев, машиностроителната индустрия може би е една от тези, които най-сериозно се оплакват от липсата на кадри през последните години. Къде виждате проблемите и решенията ви? Добър ден на вас и на многобойните зрители. Проблемите в образованието и подготовката на качествени кадри можем да я разделим на две нива. Едното е във висшето образование, другото е в средното професионално образование. Няколко думи по отношение на дуалното обучение, нашите надежди и какви проблеми виждаме в професионалното образование. Не случайно, господин Томов, и вие подчертахте, дуално обучение в професионалното образование, и то успешно, е внедрено в Германия, в Австрия, в Швейцария. Това са три страни с развито машиностроене, което означава, че машиностроенето и в тези страни е било водещото при търсенето на тази форма на обучение дуално. Несъмнено, обучението, съчетано с работа в предприятията, дава по-добри възможности за подготовката на млади хора, които, завършвайки по-бързо, свикват с работната среда и стават по-полезни за предприятията и са по-подготвени за кандидатстване във висши учебни заведения. В България, макар да не сме от най-силно развитите индустриални държави в Европа, почти всички компании от вашата сфера се оплакват, че кадри се намират трудно. Но има един проблем в професионалното образование, който според мен е по-голям, и той не е в това, в дуалното обучение, защото дуалното обучение като цяло няма да реши въпроса с кадрите, специално в машиностроенето. А машиностроителни кадри се реализират не само в машиностроенето, и във всички други отрасли на икономиката. Основният проблем, който се подминава от години и който трябва да стане в центъра на всички органи и организации, това е промяна в подхода при приема на ученици в средното образование. Няма политик, няма държавник, няма общественик, който да не говори по телевизия и по мас-медии, че образованието е приоритет, че то трябва да бъде финансирано по-добре и така нататък, и така нататък. Ако обаче разхвърляме сумите, които се изразходват в средното образование върху учениците, които се реализират след това в България, тъй като голяма част заминават в други страни, ще се окаже и може да се окаже, че при нас образованието е по-скъпо, отколкото в редица други страни. Основното е, че трябва да се промени подхода при приема. Да се увеличи приема на такива.
да се ограничат, ако щете, професионалните гимназии, където нема реализация, измислени професии и така нататък. Има няколко ключови проблема, които не бива да бъдат пренасени в дуалното обучение. Първо, има физически недостиг на деца. Намалява броя на младите хора. Отделно имаме, свидетели сме на миграция, напускат България ежегодно, дучат чужбина 7-8 хиляди, отделно 10 хиляди, търсят работа. Втория проблем е свързан с това, че мрежата от професионални гимназии, профила на образованието, професионалното образование не съответства на потребностите на регионалната икономика. Разминава се. Има рекламни специалности, които нямат никакво бъдеще, но привличат ученици. Третия огромен проблем и препъни камък пред дуалното обучение е това, че младите хора бягат от професионално образование. Бягат от работа в индустрия. Защо според вас е така, между другото? Аз също задах този въпрос, дали ако, да кажем хипотетично, окей, създадем в образованието система, колкото и време да отнеме, която наистина да приоритизира част от тези специалности, където в България се намират реализация, какво ще спре тези хора, вече подготвени, отново да потърсят препитание в чужбина или по-добра реализацията? Изключително важно е не само да имаш диплома. Вече се промениха времената. Работодателите не подбират по дипломи. Работодателите подбират по това, което ти умееш. Реално да вършиш в практика. Възможността ти да си добре квалифициран, дали с висше образование, дали с средно образование, ти отваря вратата към много възможности. Включително и добро материално състояние, включително и устойчива работа. Дори тук. Дори тук в България. Мога да дам десетки примери. Стига да бъдеш обаче добре квалифициран. Да си опитен, да умееш, да притежаваш необходимите компетентности. Проблема с бягството от професионалното образование, от индустрията, то е много сериозен и трябва да се обърне внимание. Както и кариерното ориентиране, то е свързано и с културата на българина, на семейството. Проблемите са вече и традиции, семейство. И ние сме създали огромна мрежа, имаме от центрове за кариерно ориентиране, но ефектът е никакъв. Изключително много разходи се правят по оперативни програми, ефектът е никакъв. Съгласен ли сте, господин Кареш, в тази теза, че ако си добре подготвен професионално, можеш да се реализираш успешно и тук в България, без да се налага да търсиш алтернативи зад граница. Техническите специалности са поначало непривлекателни. Те са свързани с много сериозно обучение и след това самата реализация, самата работа е в производство, което не е така атрактивно и привлекателно. Проблеми при подготовката на кадри, инженерни, технически и в професионалното образование има не само у нас. То го има в други страни. Ето, говорих преди няколко месеца с един български професор от Пражския университет, Чехия. Когато вика кандидатствах, 10 човека се борехме за едно место. Сега от месец април преподавателския състав на Пражския университет толкова посела и паланки да агитира и да привлича млади хора за обучение в този иначе реномиран университет. Дуалното обучение няма да реши въпроса и не за друго. Защото за да се внедри дуално обучение, трябва да има най-напред деца в съответната паралелка. Един пример с това ще приключи. Силиста. Един окръжен областен център, някога със сравнително добре развита промишленост, сега не чак с толкова. Така или иначе, като се влезе в Силистра, започваме с машиностроителни предприятия и все още ги има. В Силистра има 10 средни училища, от които 7 са професионални. Едната е по механотехника. В тази по механотехника няма нито една машиностроителна специалност. Къде да въвеждаш дуално обучение, когато няма такава паралелка? И ние полагаме усилия, камерата ни е имоверни, с това ще приключа. Обърнали сме се към 8 кмета в областни центрове, където все още присъства добре сравнително развито машиностроение. До ръководителите на фирми, до областните дирекции според по вас образование да сядат и да регулират приема. В заключение това, което може да кажем, училищата казват, бюджетите са ограничени,
място за кой знае какъв пример и за работа, най-вече с технологии, с които да позволят след това адекватна професионализация няма. Може ли да си сътрудничат в тази област бизнеса и институциите, така че в крайна сметка тази реформа да се случи по някакъв начин и в крайна сметка хората остават в България да оставят добавена стойност? Това е смисъла. Това е смисъла на дуалното обучение. Не трябва да забравяме, че ние проучваме чуждестранни опит. Или ако там, не е то, да, други форми, които... Да, но там, в чужбина, професионалното образование се финансира и ръководи до голяма степен от бизнеса. Нещо, което тук в България не се случва. Очаква се от бизнеса да финансира, а същевременно се пренасят погрешни решения на територията на образованието. Може да се случи, но трябва да се решат редица въпроси и нормативни, защото става дума за обучение на 15 годишни, непълнолетни лица и въпроси свързани с така наречените наставници, които не съществуват в предприятията. Това не са просто наставници, това са специалисти, които медиатори, трудови медиатори, преподаватели на учениците. Трябва да се решат въпроси с, може би, насочване, създаване на фондове по региони, по отрасли, сектори, които да подпомагат дуалното обучение. Може би първоначално да се тръгне с известно финансиране по външни проекти за поемане на осигуровки, стимулиране на стипендии. Изобщо има един кръг от проблеми и трябва да излезем вече от това декларативно говорене на тема дуално обучение и да вникнем в детайлите. Те са изключително важни. Може би за финал, господин Келешев, все по... Как още се справяте или ще се справят българските компании с тази конкуренция глобална на трудовия пазар? Свободното движение на хора доведе до там, че вече българските качествените кадри могат да избират къде да работят. Никой не може да ги задължи да останат в България. Как сега се води тази битка? Сега има миграция и на инженерни кадри, и на технически кадри, и на специалисти. Заминават в Германия, някои заминават в Англия, други заминават в Австрия. Но мисля, че специално в областта на техническите специалности проблема не е чак толкова. Говоря за машиностроителните в миграцията на кадри в други страни. Проблемите са тук при нас в самата страна по отношение, говорим за висше образование. Ами имаме 51 висши учебни училища. Там си е съвсем модел тема, няма да се стигне. И така нататък. Там проблемите са толкова, че трябва да се тръгне към тяхното решаване и може би, не знам дали е възможно... Машина са безработица. Един мораториум за 5 години да не се разкриват никакви нови учебни заведения и филиали, тъй като в момента няма кмет, няма власт и мейуш от различните етажи на властта, който да не прави всичко възможно да се разкрие висше учебно заведение в населеното место, в града. Дали ще е нов вуз, дали ще е филиал и така нататък. Нещо, което е ненужно. Действително, може би е време за, както и каза господин Томов, до тук с теорията, от нататък да се предприемат някакви реални действия. Много ви благодаря за този коментар. Сигурно съм, че ще имаме повод да продължим темата Илия Келешев и Томчо Томов със своята гледна точка за реформите в образованието и професионалната реализация.